Здравейте, приятели! Аз съм Иво от онлайн и физически магазин Pump My Bike. Ще ви покажа малко вилки днес. Между време само да кажа къде може да ни намерите. На уебсайта ни pumpmybike.eu пращаме веднага всичко и всичко имаме налично обявено. Или в Пловдив на Марица 46 в Мараша ни магазина. Така, за вилките. Това са така OEM-ски вилки от производство, които всичките са на отстъпка и по-добра цена. Нали, използваме, че в Европа е рецесия малко и не се сгубят колелата, затова има вилки, които са на яки цени. И получавате същата вилка, просто не е в оригинална кутия, но пък ние ще ви опаковаме много добре при изпращане или ще ви я монтираме на място. Та, почвам от малко към голямо, като малкото е пружинен RockShox XC30, което въпреки, че е механична пружина, е отличен апгрейд на всеки един фабричен Suntour XCE, XCT и всичките начални класове. Дори на нисък клас въздушен Suntour мога да кажа, че RockShox ще работи по-добре. Като в случая е за стандартна ос 9 по 100 мм, каквато се намира на повечето велосипеди до 1000 лева на пазара, и прав стержен, което също позволява да апгрейдните веднага, без да сменяте никакви други части. Единствената част, която ви трябва, е една пеперутка, която да се набие в стержена при монтаж, ако вие си го правите. Самия RockShox като така, най-базовия модел е с доста добро качество. Има реглаж на твърдостта чрез този прилад, който втвърдява пружината. И има хидравлично заключване, което втвърдява малко хода и накрая заключва и става твърда. Това е механична пружина, имаме на 27,5 и на 29, в момента са на по 210 лева. Като правим безплатна доставка до офисния конт и цената по каталог е 310 плюс, така че отстъпката е около 30%. Жълтия стикер е 29, синия стикер е 27,5. Имаме някакви количества за пролетта, хубави вилки са, 100 ход, ако съм пропуснал да кажа. Минаваме на въздушните, които вече са джудита. 27,5 е червеникавия стикер, 29 е оранжевия стикер. Имаме повече 29-ки, 27,5 няма да има толкова време. Това са въздушни джудита на въздушна пружина, които са с черно покритие на тръбите и дистанционно заключване. Ще оставя едната да мога да показвам. Пак са на стандартна предна ос 9 по 100 мм, това е само предпазна пластмаса и на прав стержен, така че позволява да се апгрейдват и колелото. Обръщам внимание тук, че цената е много ниска, защото идват без командите дистанционните и не може да ползвате заключването. Ако искате да го ползвате, трябва да си купите допълнителна команда. Ние поддържаме няколко алтернативни варианта, както и оригиналната в наличност в повечето време, но повечето от вас не си ползват заключването или така или иначе не им трябва, така че може да използвате ниската цена. 29 в момента е на 259 лева, доколкото помня. 29-ката е на 290, много добри цени. Буквално под цените от преди 5 години, 2019-та бяха по-скъпи билките, така че може да се възползвате от тези разпродажби, които обичайно са зима към пролет и свършват до лятото. Така че джуите са хубав апгрейд и доста от вас, нали, започват с нисък клас велосипед и после искат малко по-меко каране. Вилката сигурно ще ви дигне комфорта при каране. И другото хубаво е, че може да си докупите командата в бъдеще, ако решите, че искате да ви работи заключването. Просто си я купувате отделно и така давате парите на части. Това беше за началния клас. Сега минавам малко към по-ендуро от рейл класа, където вече имаме 35 Silver, а това са Recon вилки. Имат вече 15 на 110 Boost Off. Имат по-широка арка, която позволява гуми до 2,8. Това е Boost-а и Tapered стержен. Стават и за e-байкове. Доста хора карат e-байкове вече. Въздушна пружина. 27,5, 140 ход, което си го пише на стикера отзад, точно до таблицата за въздушно налягане според килограми. Сега, както знаете добре, самата твърдост се регулира от въздушната камера. Ето тук отдолу продаваме такива помпички и ние помпаме на място в магазина. 35-ката е така entry level trail enduro вилка, която е доста вече добра, влиза добре. Има стабилни тръби, казва се 35, защото тръбите са с 35 мм диаметър,
какво ви дава това, нали, спрямо 30 мм начален клас? Дава ви много по-голяма стабилност за бойте, дава ви по-малко усукване на самата вилка на уста на диска, когато натискате спирачката при по-големи спускания. Уста и тръбите държат вилката в едно положение, а не както имаме оплакване от вибрираме диска на големи спускания. Ами да, защото с по-нисък клас вилка, нали, тръбите вече не държат толкова на вибрации, на самата тежест и усилие. Тази 35-ичка 25-140 ход е на 390, намалена в момента стандартната цена отива към 767 май беше, към 800 отива. Така, същата на 29 на 140 ход, пак с черни тръби, бустос, тейпът, стержен, нали, конусовиден. Я имаме с заключване ребаунд, пак 35-ичка, почти същата, просто е 29-инчовия вариант. Така, минаваме на работния китук. За тези от вас, на които им е писнало проблеми с въздушна камера и не им се занимава, просто искат добро укачване с големи тръби. Това е 35 силвър на 160 ход с две механични пружини без никакъв реглаж. Качваш се и караш до смърт. Смисъл, това е за хора, които просто искат бойна вилка за малко пари, тъй като е само 450 лева. Имаме една проходна ос, буст и две големи пружини. Пружините нямат много-много време, трябва да ги думкаш, за да, нали, спрат да умекотяват. Има и двата бутуша, като гледам. Така че 29-ка е на 160 ход. Така е доста стабилна вилка на ниска цена. Може да пробвате. Особено за по-тежки варианти, забравих да спомена, че въздуха, нали, загрява доста, така че за по-тежки хора механичната пружина може да е по-добър вариант. Не си променя работата според температурата на въздуха. За тези от вас, които искат по-лег вариант на този рекон за ендуро, имаме 29-160, обаче въздушна, по-лека, с нагласие на въздушната пружина, с заключване и компресия. Пак е тейпът стержен, буст предна ос, проходна, предлагаме и такива главини. Вече обаче сме на 590 лева, печелите тегло, печелите реглаж, печелите малко по-висок клас, но на по-така малко по-висока цена. И също доста добра вилка. Това е всичко изложено в магазина ни в Пловдив. Монтираме ги за един ден, пращаме ги за един ден. Така че може да се възползвате, ако ви харесват, нали, предложенията ни за тази пролет. Определено е по-богато от миналата и по-миналата пролет, когато нямаше никакви вилки. Сега съм компенсирал и съм заредил на склад да имаме количества. И това е от мен, Иво, в магазин Pump My Bike. Довиждане!